приятели! В днескашното видео ще ви покажа как да си направите една лимонена вода. За нея няма какво да обяснявам. Ще ви трябва само един лимон, половинка лимон, чаша и вода. Така, аз преди малко си правих и тук има още сок, така че изтискам каквото ми е останало от половинката лимон. То не трябва много принцип, само това да кажа. Вие може да сложите колкото на вас искаш. Просто аз много обичам лимони и киселото. И вътре пуснах без да исках една сънтка от лимон. Да не е така по-кисело. Да, обичам лимони. Само да си изтъквам ръцете. Горе-долу се стремете да е толкова, защото ако сложите повече ще ви бъде много кисело. Аз лично си слагам минерална вода. Просто пълня сега. Да, пълня. Така ще видите. И завършения вид. Ако ви е сладко, може да добавите още лимон. Така. И да, аз ще изсложа една сламчица. Ето такава. Разбърквам. Сладко е, но затова ще добавя още лимон. Ако е останало де. Аз в принцип пълния лимон с вода и те слагам. Перфектно, не слагайте повече лимон. Колкото ви показах. Ако сложите повече лимон, ще ви стане много, много кисело. Това е нормално сладко, нормално кисело. Аз преди малко изпих и също една чаша също. И сега има много. И да, това беше от мен за днеска. Чао!